Здравейте, хора! С Ангел и Мартин сме тук. До сега пускахме това е тук, дето е надолу по улицата. Вие ще го видите по-напред в клипчето. Е го на моя звяр, на Мартин звяра и на Ангел звяра. Ще ходим и към Круша дупка, но по-късно във видеото ще видите. Да, те се начи... Ама сега ще видите от Круша дупка. Може и да знаете. Да, може и да знаете, може и да не знаете, но след малко ще ходим на Круша дупка. И сега го пускахме това и сега ще видите как. Ай, оп-оп! Хора, върнахме се. Пак сме с това вече, другия отиде изкупува нещо. Там колелото да е, нали? Е го скока! Малък скок, с малко попивка. И оттам сме направили стълби с малък дроп. Е, сега ще ви покажа. Ето как е горе. Не сме го чистили от много време. Ама трябва да от тук тръгваш. От тук продължаваш. И тук скок и си долу. Лавера, сега ще скача, давай. Като цяло добре го скочи. Нали? Сега е моя ред. Приземи се някъде тук. И сега на то среда. И да, ей го Мартинчо, скочил. Да, и той се качва да скача. И аз си стоя тук и ги снимам. Нали? Да имаме видео? Що не? Снимаш ли? Не. Не знам. Да, хора, ето това е скока. Ние му викаме мини дропов лов, защото има сърце. Да. Да, ето го. Сега Кристианчо ще скача. И сега да видим. И скочи го добре. Да, добре. Добър скок. Хора, сега ще го тестваме. Тук, ако виждате, добавих ето това, за да не ни падат гумите в реката. И сега ще го тестваме как е. Аз съм на тежка скорост, ама... Сега хора, и аз ще го пробвам. Трябва да се нагласа. И пробвай. И той успя, да видим дали ще го одобри. И аз го одобрям, защото Мартин не го снима. Как го одобрям и да, и на Ангел му хрумна гениалната идея да сложи още една пръчка. Много ясно, за да не падат неща там и да не се мърдат много дъските. Да, да не падат неща. И защото, вижте, ето тази дъска не е закована и се мърда назад и да не падне и за това да не се мърда назад я сложих. И да, това е за днес, хора. Subscribe и до следващия клип.